Добър вечер, уважаеми дами и господа. Казвам се Стефан Иванов. Искам да ви благодаря, че сме тук заедно на този форум и ще имам удоволствие да представя своите размисли за успех. Всеки един от нас, както много добре знаете, има свое разбиране за успех. За някои това означава личното щастие, към което се стреми. За други това може да бъде постигане на нещо повече в своя живот. За трети, направо, може да кажем богатство или печеление на повече пари. Мнозина обаче са тези, които се стремят към върха, но малко са тези, които осъзнават, че удоволствие е самото изкачване на планината. Какво е все пак успехът? Успехът на първо място е цел, която ние трябва да си поставим и цел, която осмисля нашия живот, води ни напред и нагоре. Целта, най-общо казано, са нашите мечти, всичко това, което всеки един от нас иска в един или друга степен или част от своя живот да реализира. Но една цел е немислима, без да сме избрали пътя, по който да вървим напред. Път, който трябва да извървим, за да може да постигнем тази цел. Но дори и да имате цел, дори имате да сте избрали пътя, ви трябват средства. Средствата, с които да успеете да постигнете това, което желаете. Но средствата не винаги са само пари. Най-важното, което трябва да притежава всеки един, който иска да успее, това е волята, желанието за успех и, разбира се, непрестанния стремеж напред, само напред. Къде може да открием успеха си? За някой успехът е семейството, което може да ни дава силите да преодоляваме всяка една трудност, пред която се изправим. За други обаче, много по-често, кариерата е най-доброто предизвикателство, което ни дава стимул, за да се стремим да осмислиме своя живот. И не на последно място, личностното развитие, кариерното развитие, признанието на всички останали е това, което може да ни тласка само напред. Кое обаче не трябва да забравяме по пътя към успеха? Първо, че трябва да бъдем постоянни. Второ, че само онези, които са готови да се променят според обстоятелствата, са способни да реагират най-правилно на всяко едно предизвикателство и да успяват да го преодоляват. И не на последно място, бъдете позитивни, защото позитивните са всеобщи любимци, а и те имат повече шансове да успеят. И още нещо. Не трябва да забравяме, че всичко, което сме постигнали до тук, не е всичко, което можем да постигнем. Затова, ако сте свикнали с зоната си на удобство тук и сега и искате да я запазите, по-добре е да гледате напред към бъдещето и да излезете от тази зона на удобство. За как може да направим всичко това? Разбира се, не трябва да се отказваме през целия живот да се учим, защото ученето ни дава именно тези знания и умения, които ни дават и шанс да успеем. Наученото трябва да води до нашата изява, до развитие на нашите качества, а те да ни водят само напред и нагоре. И още нещо. Ето и кои са правилата, които могат да помогнат в успех. Първо правило, изключително важно е да живеем без оправдания. Живейте без оправдания, защото всяко едно оправдание означава, че се отдалечават от успеха още повече. Второ, помнете, че провала също е добър учител. Понякога по-често той е по-добър учител, отколкото успеха. Томас Едисон казва, че не се обесърчава, защото всеки погрешен ход е всъщност стъпка напред. Защото, както знаем, човек се учи от грешките си. Третото правило, което ви предлагам за успех, това е само постоянните могат да постигнат успех, целта си. Защото една от най-често срещаните грешки сред всеки от нас е това, че твърде бързо се отказваме да преследваме и да постигаме мечтите си. Четвърто, едно изключително полезно правило. Опитвайте се да правите неправилно възможност, защото нищо велико не е постигнато от реалисти. Мечтателите са онези, които дават новото, цветното в нашия живот. На пето място трябва да запомним все пак, че нищо не се постига без битка. Битката е неизбежна, а тя е и тази, която ни прави това, което сме. Тя ни дава силите да продължаваме напред и да се справим с следващото препятствие. Но една битка, все пак, съгласете се, е немислима, без да сме приложили достатъчно усилия. Дайте всичко от себе си. Всичко, което е по-различно от нашите най-големи усилия,
може да ни отдалечи от добрите резултати. И още нещо. Задавали сте си въпроса, как се отнасяте към света около вас? Знаете ли, че вашето отношение определя всъщност успеха и доколко вие може да бъдете все по-успешни? Нека се зададем сега този въпрос. Как виждате света около вас? Дали той ви подкрепя или всички са срещу вас? Променете отношението си и съм сигурен, че ще успеете да постигнете много повече. И още нещо. В живота си човек допуска много грешки, но те не могат да определят нашата личност. Защото докато дишаме, всеки един от нас е едно безкрайно число от възможности за успех. Накрая позволете още един път да напомня нещо изключително важно. Че правилният избор за това дали искаме да успеем или не, зависи само от вас. Благодаря ви за вниманието.